Folklorna osmivka. На 3 октомври в град Калофер се проведе първата по рода си гайдарска среща, която събра на едно място едни от най-големите имена на нашето съвремие – музиканти и инструменталисти. В дух на патриотизъм и с нескрито вълнение всеки един от тях бе подготвил музикална гайдарска програма и демонстрира майсторлъка и музикантските пинизи, присъщи на разнообразието от фолклорни области, които притежава нашата страна. Никола Атанасов, Петър Янев и Динко Палазов бяха само малка част от популярните имена, които уважиха събитието и с усмивка застанаха пред камерата на Fem Folk TV, за да споделят своите впечатления. Фолклорна усмивка. Намираме се в град Калофер, място, в което историята на българщината, патриотизмът и енергията на българската родина са съхранили мястото и са взели своя превес именно тук тази вечер, в която вие като едно от големите имена на нашето съвременно музикално инструментално изкуство ще вземете участие именно тук тази вечер. С какво настроение, с каква емоция и с каква енергия идвате? С страхотна енергия, с страхотно удоволствие, с много благо чувство, защото това за мен е празник на българщината, това за мен е празник на корените ни. Това за мен е празник на бъдещето ни. Защото ако успеем да съхраним това, което имаме като наследство, то ще направи така, че ние да пребъдем и за в бъдеще. Споменахте бъдеще. В последните години прави впечатление, че хората обичат да демонстрират и да афишират своята любов към българщината и патриотизма. Научи ли се според вас българина да цени истински своето фолклорно изворно творчество? Трябва ли да бъда откровен? Ако искате? Не. Знаете ли, наистина има едно възраждане, има една такава мода към връщане, към традицията, към това, което сме всъщност. Но не е осъзнато, не е достатъчно. Според мен, ние трябва да положим усилия в това да възпитаме децата си, да знаят кои са, какви са, защо са тук? Защото ние сме наследници на един много древен и много достоен народ. Аз не понасям реплики от рода: абе, това е българска работа. Да, българска работа съм и аз, и майка ми, и баща ми, и твоите. Това, което според мен трябва да направим, е да научим. Нашите деца не познават символите на тази държава. Нашите деца не знаят как да се държат, когато пуснат химна. Според мен, ето тези изконни неща трябва да започнем, защото патриотизма и родолюбието се възпитават. Ние продължаваме да бъдем малко силни повече на маса, отколкото в делата си. Според мен трябва да направим така, че да презентираме правилно себе си. Защото хората не ни познават. Те ни имат така за доста екзотичен народ, някъде там на Балканите, които имат страхотни неща, но не е представено по подобаващия начин, не е представено по начин достоен и разбираем. Само да допълня, че всъщност няма по-богато нещо от българския фолклор в света, в интонационно и ритмично отношение. Това, което имаме ние, никъде друга не съществува. И ние имаме длъжност единствена. Да го съхраним, да го популяризираме и да остане за следващите поколения. Защото това е важното нещо.
Няма как да не пропуснем факта, че тази вечер редом с вас и други големи наистина инструменталисти, които цялата наша страна обича и уважава и не само, и по целия свят популяризирате нашият изворен фолклор. Тук ще се качат и много млади фолклорни музиканти, които те първа ще се срещнат очи в очи с вас, и някой тук пред нашата камера споделиха, че вие сте един от инструменталистите, на които те искрено се възхищават. Ако едно от тези имена дойде при вас за съвет или някакво послание или някаква привичка музиканска, която вие да му споделите, какво бихте му казали? Да не забравят, че първо на този смет сме дошли, за да бъдем човеци, и след това всичко останало. Музиката е любов, музиката е заедност, музиката е единение, музиката е хармония. Това е нещо, което става много силно, когато е правено от много хора. И трябва да бъдем тим, трябва да бъдем отбор, трябва да бъдем заедно. Музиката, пак казваме, съзвучие, консонанс. Това е магията. Какво ще чуем от вас тази вечер и ще бъде ли по-различна появата ви тук тази вечер от всички ваши до момента? В никакъв случай, даже и не знам. В зависимост от това, от настроението, аз искам да кажа, че много съм щастлив. Страхотна среща с Никола Атанасов. Това е човека, от който ние сме се учили. Това е човека, от който за нас е бил всичко. Поведение, начин на музициране, състояние. Пак казвам, всичко. Ето сега настръхвам. И пак да повторя. Музиката не е борба. Музиката е консонанс, музиката е хармония, заедност. Тук всеки общо взето знае къде е и какво прави. Трябва да сме заедно, трябва да сме на една частота, да мислим по един начин и да чувстваме по един начин. Ако имате възможност тук и сега да отправите едно послание към всички българи и патриоти, които ви гледат, какво ще бъде то? Здраве и разум. И здрав разум. Аз с още няколко човека създадохме Национална гайдарска асоциация. Българска национална гайдарска асоциация, която ще има за цел да направи точно това. Да консолидира, да бъдем заедно, да направим така, че това, което имаме, да остане. Ще има много дейности, ще има издателска дейност, фонотека и така нататък. Много са целите и задачите, трябва работа. Има хора, които ни подкрепят, защото това не става без средства. Трудно е, но мисля, че ще се справим, и е дошъл момента. Фолклорна усмивка. Господин Атанасов, една от големите легенди на нашето музикално-инструментално изкуство и, разбира се, чест и почитание, че заставате пред камерата на Fem Folk TV. Тази вечер в град Калофер ще си дадете среща с едни от вашите емблематични колеги, включително и вие в това число, за да покажете и на младите да предадете също своя опит, своята рутина и всичко, което вие сте натрупали през годините. Намираме се в град Калофер, място, където силата на духа на българщината и на патриотизма е дала своя превес. Вие самият с какво настроение и емоции идвате тази вечер тук? С най-добро, най-голямо желание съм дошъл, което мога да им кажа, да им помогна и да се видим с тях. Дето са слушали и се учили моя работа. Какво очаквате да чуете? Очаквам нещо по-ново, по-хубаво от това, което аз съм свирил. По-нови работи, по-модерни. Но нашето се остава завинаги. Вие самия ще станете ли да изсвирите нещо? Ще помоча на тия години. Всички очакват това, между другото, аз държа да отбележа, че днес с... Тая година съм юбиляр, 80-37 година, и който мога да им покажа, ще посвира. Ако имате възможност да направите с няколко думи една равносметка тук и сега, каква ще бъде тя? Какво научихте за всички тези години музикален, инструментален, концертен живот? И... Много работи. Много работи, от добро по-добро, и
Старая се и от новото, и от по-старото, и аз да покажа. Казахте и по-новото, и по-старото. А по-новото в последните години върви в една много интересна линия. Според вас фолклора в каква посока върви и вие какво бъдеще му предначертавате в следващото десетилетие? Върви напред с много нови неща и всяка година все нови и нови работи. Аз лично 15 години съм в Нови пазар, в журито и всяка година се явява все нови и нови хубави работи. Нови ученици. Какъв опит и какво искате да научите всички млади инструменталисти и музиканти, които сега те първа започват да се занимават с гайда? Да се учат добре, да учат инструмента, да могат да свирят по-хубави работи и да напредват напред. Да учат всяка година нови работи. Как бихте описали енергията и емоцията тук в град Калофер? За първи път ли идвате? Сега за пръв път. На такова голямо тържество. Такъв... Какво е усещането? Силно. Силно. Много добро. Щастлив сте, че сте тук. Много съм щастлив, че съм между такива добри гайдарчета. И искам да прикарам много добра вечер с тях. Убеден съм, че ще бъде така и на края на нашата среща да отправите едно послание към целия български народ и хората, които симпатизират на вас и на вашето творчество като музикант. Всички да свирят хубаво, да напредват напред, да изучават все нови работи, живи и здрави и много-много успехи. Фолклорна усмивка. Дами и господа, нека посрещнем с аплодисменти представители на новото поколение инструменталисти Петър Колев! Фолклорна усмивка. Намираме се в град Калофер и тук срещу мен е и поредният музикант, който ще вземе участие на тази вечершната гайдарска среща в град Калофер. И не мога да не скрия впечатлението и факта от вашето облекло. Бихте ли ни разказали малко повече за него и въобще настроението и емоциите, с които идвате тази вечер в град Калофер? Първо да кажа, че аз... съм много така изненадан, че бях поканен, нали, да участвам на това, нали, така музиканско събитие, което е едно от най-истинските, защото, нали, гайдата е един от най-хубавите български инструменти. Облеклото ми е от дядовци, още от ранни години и още от тогава сме го запазили, също така наскоро ми направиха чантата. Настроението и емоцията е много голяма, защото, нали, все пак тук сме много колеги и събираме се, нали, да направим една хубава среща, за да се запомни, всичко да е прекрасно, да се опознаем кой с който не се е запознал и така. Какво предстои да чуят всички ваши колеги, които споменахте тази вечер?
от вас? Ами, ще направя една пиеса. Не съм дошъл да се натеварвам. За мен е по-важно уважението между колегите и това да се уважавам и да всичко да е нормално и да няма напрежение. Споменахте уважение от вашите колеги, а вие самият от кого черпите вдъхновение? Има ли музикант, на когото искрено се възхищавате и тази вечер ще срещнете? Аз се възхищавам на всички колеги и всеки кой колкото може да се реви. Следователно и на абсолютно всички се възхищавам, защото все пак ние всички трябва да поддържаме българското. Според мен и в последно време доста, нали така, става вече модерно, нали, да бъдеш патриот и да съхраняваш българското, което до някъде и така много добре влияе и събужда фолклора в България, което е много хубаво, защото един народ трябва да се пази с традициите и трябва да уважава своето минало. Трябва да запазим българското, българските традиции, народната музика и народните хубави песни, защото никъде в цял свят това нещо го няма както е в България. България е сила. България е най-голямата сила. Тук до мен е и гайдарят Петър Любчев. Здравейте! Само с няколко думи, така, ако може да ни опишете емоцията, атмосферата и настроението, с което идвате в град Калофер, наистина едно много патриотично и истинско българско място. Да, също съм от едно такова патриотично място, село Голица Варненско. Много съм благодарен на вас, Денев, че ме е поканил да съм участник от тази среща. Ще покажем всичко най-добро тая. Ще го бъде ли фолклора и в следващото десетилетие, според вас? Ми, ако продължава така, ще има някакви остатъци след време от фолклора. Ако имате възможност в момента сега да отправите едно послание към българския народ, които ви гледат в момента, какво ще бъде то? Ми, да уважават повече и да ценят българската народна музика. Това, което ще чуем от вас тази вечер. Приготвил съм една бавна мелодия, странджанска, но право хорти, странджанско пак, от нашия край. Това ли е фолклорната област, която обичате да музицирате? Да, определено това е за мен най-добрата музика. Не че друга лоша музика няма, но това е в сърцето ми. Има ли музиканти и инструменталисти, които тази вечер ще видите и от които наистина се възхищавате и черпите вашето вдъхновение? Има, да. Всички са майстори, щом присъстват на това събитие. Например, едно име да ми кажете? Примерно Динко Палазов.
фолклорна усмивка.